Здравейте хора и добре дошли в поредния влог. Стартираме в понеделник, момента е 8:40. Аз вече, както може да видите, съм готова, оправила съм се и излизаме, тъй като днес имам така доста задачки, които трябва да свърша. Накратко ще ви кажа какво ще правим днес. Сега първо отивам до една куриерска фирма да си взема пратката от Best Secret, която ще ви покажа до вечера, след което ще мина през солариума. После отивам на маникюр и на педикюр, тъй като вече ногтите ми са в покъртително състояние и просто нямам търпение. След това ще се видя с Ева, после ще отида до Kaufland, защото има едни неща на брошура и на промоция, които искам да взема, тъй като ни трябва грил тиган. Тази седмица има грил тиган. Както знаете, като всички бабички, имам си и брошурите на телефона. И след което трябва, се надявам да хванем Спиди, за да си взема една PR пратка, която да ви покажа и да споделя с вас. И общо взето това е за днешния ден. Като цяло тази седмица се очертава доста динамична. Имаме две събития, на които ще ви взема с мен. Имаме така доста интересни неща, които ще правим. Така че си мисля, че влога ще стане готин. Хайде да отиваме по задачки. Забравих да ви кажа, че днес отново съм без кола и ще се придвижвам цял ден пеша и с метрото. И понеже днеска го дават някакво много странно време, уж го даваха топло, пък нещо облачно, и мен в момента ми е студено. Аз съм с един потник и с такава риза на дубки, която въобще не пази. Но сега се притеснявам, тъй като имам да взимам 3 чифта обувки и това е доста далеч от нас. Не знам дали ще се справя с пренасянето, може би трябваше да взема някаква голяма турба. Ама може би там ще ги помоля за някакъв плик. И нямам търпение вече да видя нещата, тъй като съм си поръчала 2 чифта обувки и едни на баща ми, които също се вълнувам да видя, тъй като бяха доста, на доста изгодна цена. Сега ви оставям, тъй като съм почти пред солариума, няма да ви снимам пак от солариума. И след което отиваме да вземем нещата. Ето това е ефекта от загряващия лосьон. Вижте колко съм червена и ето тук нагоре не съм се намазала. И има ето такава разлика. И все пак реших да се върна и да взема колата на баща ми. Защото се сетих, че от Best Secret нещата идват в едни големи кашони, които са доста по-големи от самата кутия вътре. А те пък са направени 2 отделни поръчки с 3 чифта обувки и си представям колко ще са големи 2 кашона, за да ги нося пеша, така че се връщам да взема колата и отивам пак натам. Ето с тази фирма MBM Express дойдоха този път пратките от Best Secret. Не знам защо миналия път дойдоха с Спиди. Добре, че се върнах да си взема колата, защото това абсурд пеша да го бях пренесла. Така, вече съм пред Kaufland и отново закъснявам. Идвам конкретно за един грил тиган, тъй като сиво нямаме грил тиган, не знам защо. Та идвам да купя, тъй като е на 50% отстъпка, тук правят някакви ремонтни дейности. И искам да си взема био кокосово масло, за да си правя маски на косата. Това е неговата цена. Но много хубав. Взимам един. Това съм с маникюра. Това е резултатът. Ми харесва, много е цветен и много нежен. Мило и обяда. Това ще хапвам днес. Много здравословно. Много хелти знам. Дойдохме в Ларго да пием кафе. Така, стигнах да си взема и PR пратката, която ще ви покажа като се прибера вкъщи, заедно с пратките от Best Secret. Вече съм си вкъщи и започвам да ви показвам нещата, както обещах. Взим си една ножица и първо ще ви покажа PR пратката, която са ми изпратили от Само. Нека видим. Аз по-тъпа ножица не можах да намеря. Чакайте.
Така. Много як. Така. Ето това е кутията, в която сме изпратили продуктите. Сега ще видим какво има вътре. Оле, изглежда много яко. Започвам. Чакайте, така ще остава. Така. Имаме първо един флаер. Утра концентрирани умекотители от серията парфюмна колекция. 1 литър стига за 50 изпирания. И тук има описание на различните аромати. Като тук имаме супер. Имаме мостри на самите умекотители. Мисля, че да, от една и съща серия са, от тази зелената серия. Ето, вижте колко са ми изпратили да ги тествам. И имаме 2 по-големи продукта. Това е ароматизатор за въздух с мека куприна. Ето по този начин изглежда. Еми, много е готин. Нямам търпение да ги пробвам. Аз, между другото, съм пробвала веднъж техен умекотител и наистина беше супер як. Аромата е много дълготраен и останах много доволна, така че нямам търпение да ги пробвам и тези, защото аз го бях пробвала отдавна и честно да ви кажа, дори не си спомням с какъв аромат бях взела. Да не говорим за тези неща, още никога не съм ги пробвала. И това мисля, че си е да. Това си е пълноразмерен умекотител от друга тяхна серия, розовата. Чакайте да видим как мириш. Оле, много яко мириш. Ами супер много благодаря на целия екип на Сано. Нямам търпение да ги пробвам. И разбира се, ще ви споделя отзиви в Инстаграм. Сега продължавам. Чакайте да си ги наглася. И продължавам с двете пратки от Best Secret, като тук първо тази съм отворила кашона. Не съм, между другото, не съм гледала. 2 чифта обувки съм, но не съм ги отварила. И двата чифта са на Карл Лагерфелд. Идват си в такава черна матова кутия. И двата чифта са в 37 размер. Както ви показах, идват в ето такива кашонища на Best Secret. Имат си такава противопрахова турбичка, която е доста газарска, много яка. И ето, тези обувки обаче ми изглеждат големи. Ето това са първите, така ще ги показах. Ето това са първият чифт, който аз си харесах. Чакайте да ги извада. Най-обикновени кецове. Аз държах да са супер изчистени, да няма никъде тази глава на Карл Лагерфелд. Както виждате, ето тук пише Карл. Ето тук отзад и тук на езика. Ми изглеждат ми много готини. Сега ще ги пробвам да видя и дали ще ми станат. Тъй като ми изглеждат малко големи, тук имат някакви странни неща по подметката. Не знам дали може да видите. Ето тук подметката как е. Ама нищо, иначе изглеждат много добре. Сега ще ги пробвам и другите по принцип, които съм си поръчала, ми харесват една идея повече. И по принцип си поръчах двата с идеята едните да ги върна. Но ако ми харесва, мога да си ги задържа и двата. Другите идват в абсолютно същата кутия. Варяме ги сега и тях. Отново идват по същия начин опаковани с същата торбичка. Тези са по-готини, да. Та, както казвах, това е другия модел, който на мен ми харесва май повече. Ето тук имате логото на Карл. Тук и ето тук. Отстрани, но модела е малко по-интересен и мисля, че ми допада повече. Сега ще ги пробвам и ще видим дали ще ми станат.
Ето това е за мен по-якият чифт. Чакайте да ви ги покажа. Ей, така се стият. Малко са ми големи. И вижте, ето тук на връзките, как пуснаха някаква черна боя в момента, в който ги разхлабих, за да ги обуя. Много гадно. Не знам от какво е това. Но, иначе, като цяло ми харесват супер много обувките. И може би ще си ги оставя, то така с тия дънки не може много да се прецени. Но, мисля, че кардинално ми харесват. И ще си ги оставя. Ето така, да може да прецените и вие да ги видите. Сега ще обуя другите. Така, ето това е втория чифт. Нарочно съм си подвила така дънките, за да ги виждате. Честно казано, аз не съм свикнала много с такива обувки тип кецове. Аз нося определено повече маратонки. Чакайте така да стана. Да ви ги покажа, но мисля, че са готини. И тези малко, като че ли ме дразнат отпред как са. Чакайте да ви покажа, вижте много са обли, но пък седят хубаво, изчистени са, могат да се носят и с рокли. Не, че другите не могат, но тези са една идея по-официални. Не знам, между другото самата, вижте тук как се е набръчкал. Самата изработка, честно казано, не е нищо особено. Харесва ми, ето тук, тази част с гумата. Това е някаква гума, ми харесва как е направено, но като цяло не са нищо особено и може би ако трябва да избирам, ще избера другите. Така че да, все пак може да гласувате в коментарите, кои ви харесват повече на вас. Вижте как веднага ми се боядисаха дънките. 2 минути. 2 минути. Мисля тези да ги върна. Пореден влог, в който ще ядем паста. Този път е с шунка, гъби и сметанов сос. И за награда чаша вино. Здравейте отново. Включвам се на следващия ден сутринта. Само за да ви кажа, че след 10 минути ще се излъчи за първи път мое видео в канала на SuperTunes и много се вълнувам. Наистина не мога да ви опиша колко се вълнувам. Сега отивам да си пусна телевизора и да видим как се е получило първото видео. От връхните дрехи, като на първо място в класацията съм сложила така актуалния напоследък черен блейзър. Дойдохме с тате да хапнем вкусно готвено в Люлин. Ето тук. Срещу Kaufland много хубаво готвено. Аз взех крем супа и 2 картофенки от тета. Така, здравейте, вече сме сряда и се включвам някъде към 5 часа. В момента със сигурност сме готови и отиваме на премиерата на филма Елфи в кухнята. Ще минем да вземем брат ми и още едно дете, което е на наше приятелско семейство. За да ги водим да гледат филма, ще ви взема на събитието, ще бъде много готино. Надявам се да срещна хората, които спечелиха от giveaway-а, който направихме с тях в Instagram. И вече съм, вие сега не можете да видите как съм, но съм с един бял панталон с маратонки, сако и черен топ. Гледах да съм хем елегантна, хем по-спортна. Та нямам търпение вече да отидем да видим какво ще представлява самото събитие. То ще бъде в кино Арена Дамол. И така, не съм снимала нищо от сутринта, тъй като правих неща за университета цял ден, тъй като вече съм на края на семестъра и трябва малко да се взема в ръце, тъй като имам още доста неща, с които трябва да наваксам. И затова това ще бъде единственото място, на което ще ви взема днес. Така че, без да бърборя повече, тръгваме, за да не закъсняваме. Много закъсняваме. Сега вече сме в паркинга на Дамол и отиваме на последния етаж, където е киното, да видим събитието. И Николета ме чака. Ама, ето, тук сме. Вижте колко много хора има. Ало, аз не знам, че
както винаги. За всяко месец имаме да си правим снимки. Така. Тя ви казва всъщност с каквото се каже. Да, гледам в единия телефон, в другия. Топ! Да, да, да. Айде. Днес ка съм. Да. Влизаме. Искаш ли да полетиш? Пече на стоя. Моля ви, седнете! Добре дошли, приятели мои, на Елския фестивал. Ето се обърча. Мерси. Са другите дете, което доведохме, също каза, че филма много му е харесал и на мен ми хареса. И даже накрая щях да се разплача, но не се. Сдържах се, аз по принцип много плача на анимационни филми. Та, гледайте го, особено ако сте с малко дете. Сигурна съм, че много ще го оцени тук на къде сме. И да, това беше включването, което исках да направя. Сега ще ходим да хапнем някъде и след което се прибираме, защото вече нещо много се изморих. Сега ще се возим ето на това там. Аз и ще се возим за край на вечерта, преди да си тръгнем. Аз много харесвам тези неща. Някакви други, но ей, това ти харесва. Готов ли сте да се возите? Така, здравейте! Включвам се директно от събота, тъй като четвъртък бях цял ден на лекции. Вчера не съм правила нищо интересно, трябваше да правя едни сторита, обработвах видеото, последното видео, което качих в YouTube и не съм правила нищо интересно. Та, днес сме събота и в момента е 12 часа и аз вече съм готова да ходим с Иво на събитието на списание Грация Bring the Bloggers, което е от 12.30 в Интерекспо център. За съжаление обаче ние ще закъснем поне с час, тъй като аз допреди малко имах един семинар, на който трябваше да присъствам за университет и малко се позабавихме, трябва да спрем и да хапнем нещо набързо, тъй като не сме яли нищо, а няма да имаме време след това. Те ще ходим на събитието на Грация, ще ви взема с мен, ще видим тази година какви ще бъдат лекциите и общо взето то е стандартна процедура, но просто аз много обичам да ходя, тъй като го намирам за доста полезно и ми е много интересно. И така, след това сме канени на бал от 4 часа и това автоматично значи, че трябва да си тръгнем от събитието малко по-рано, тъй като то е до 5.30. Ние предполагам, че 4 ще си тръгнем, за да може да стигнем на бала в някакво нормално време. На бал сме на малкия ми братовчет, така че ще ви взема и там с мен. Надали ще снимам много там, тъй като знаете, бал няма какво толкова да ви снимам. И това е плана за днешния ден, като с него до вечера смятам да завърша влога, тъй като утре се очертава да чистим с Иво цял ден вкъщи и няма отново какво интересно да ви снимам. Даже направо ето така ще ви покажа. Ще съм с това боди от Zara и този панталон, който съм комбинирала с този колан. Отгоре ще имам черно сако, черната чанта на Пинко и черни сникърси. Това са ми аксесуарите. Имам тук едно колие. Часовника на майка Коро, за който ме питате постоянно. Пръстен същия като колието. И ето така гривните. Това е туалета ми за днес. Хайде оставим ви, защото вече трябва да тръгваме. С двучасово закъснение вече сме на Интерекспо център. И отиваме към събитието. Дано не прекъснем лекцията, хванем почивката. Айде, а там сме. Тук е малко отворен. А, добре. Не се чува. Айде, добре. От тук. И така трябва да бъдем форен пейдж. Това е нали, за страницата за тебе. Да. Това е точно този велик. Само се танцува и нищо друго не се прави. Ние си говорихме вече, ама да обобщим.
Не, даже вече танците започнаха малко така да избухна с танци и с липсинкове. Това му беше първото, защото е лесно, но в момента съдържанието, което се публикува от към говорене и... Здравей, Диана! Драго ми е много. Ние се видяхме преди малко с теб. За да я снимам и много хора просто я разпознаха от минавайки или дори отдалеч и бяха: о, мамата Барби, може ли да се снимаме? И беше много сладко. Значи ме поканихте, но и много се зарадвах, така че съм много щастлива, че съм при вас днес. Ние много се радваме. Трябва младите хора решили да успяват в България, така да го кажем. Да се... Вижте как заваля стабилно. И понеже с нощи, както може би предполагате, се прибрахме много късно. Затова сега набързо ще ви покажа какви бяха подаръците от събитието на Грация вчера, тъй като не успях да ви покажа какво има в самите турбички, само ви ги показах външно как изглеждат. Сега ще ви покажа и съдържанието. И с това ще приключим влога, тъй като днес е неделя, както ви казах, няма какво толкова да снимам и приключваме тази седмица. Извинявам се, че изглеждам по този начин, просто съм си вкъщи и станах преди половин час, така че простено ми е. Първият подарък е от Beautrade. Ето, в такива много сладки турбички бяха и вътре има три неща. Ще ви покажа. Така. Имаме мостричка, тестер на техния нощен флуид, който аз задължително ще пробвам, защото знаете колко харесвам техния дневен крем. Ето е котката, пак отново се задава. Втория тестер е на крема, който всъщност аз използвам, Pure Skin, от който хиляда пъти съм ви казала, че съм адски доволна и постоянно си го ползвам, така че него най-вероятно ще го дам на някой мой познат или близък да го пробва, тъй като аз имам пълноразмерния продукт и няма смисъл. И подаръка е техният околочен серум, който аз нямам търпение да пробвам. Отново е от серията Pure Skin и се води озаряващ околочен серум. Сега ще ви покажа как изглежда и отвътре. Това е силно един продукт, който много-много бих се радвала да пробвам. Така изглежда, отново си е с помпичка. Между другото, понеже бях с Иво, както знаете, аз си го взимам с мен навсякъде, имам още един комплект същите неща, съответно нещата на Beautrade, още една ето такава турбичка с нещата, които ви показах сега, и една турбичка, по-скорото не е турбичка, ето такава подаръчна опаковка на марките Essence и Катрис, които най-вероятно ще останат за някой по-нататъчен giveaway, така че може да ме последвате в Instagram и да видите кога ще го пусна, тъй като на мен не ми трябва толкова продукти. Ще се радвам да ги подаря на някой от вас, за да ги пробва. Тук имаме много интересни грим продукти. Сега ще ви покажа. Има две неща, които... Едно, което аз много исках да пробвам и едно, което съм пробвала и много-много харесвам. Така, първото нещо, което изваждам, е една спирала на Катрис. Ето, по този начин изглежда. Я не съм я пробвала до сега. Това също е един продукт, всъщност, който бих искала да тествам, тъй като никога не съм ползвала спирала на Катрис, а знаете колко много харесвам техните продукти, така че това ще се тества определено. Един лак за ногти, който аз не използвам и най-вероятно също ще подаря някой моя на някого. Но е в много хубав цвят за лятото на Essence. Това е лак за ногти, който е гелак с такива блестящи частици вътре, в много хубав оранжев цвят за лятото. Чакайте, че тук нещо ми стърчи. И продължаваме с разопаковането, анбоксинга. Имаме едно Hydra Matte Lipstick, което също изглежда много интересно, на марката Essence. Не съм го виждала дори до сега.
Пише, че е Long Lasting Creamy Matte Lipstick. Ще го пробвам, защо пък не. Изглежда интересно. Та, имаме любимия ми, ама любим коректор, камуфлаж на Catrice. Знаете колко много съм го ползвала, колко много го харесвам. И между другото, точно трябваше да си купувам някакъв по-тъмен коректор, тъй като тези двата, които ползвам сега, са ми леко светли. И този виждам, че е в 0.36. Номер, който аз, така като се замисля, не съм виждала. И може би е нов цвят, защото ми изглежда по-тъмен от стандартните, които аз съм си купувала. Мисля, че аз съм си взимала 0.25. 0.15, нещо, което ще ви излъжа, ще ви изпиша на екрана, кой съм ползвала до сега. Но мисля, че със сигурност не беше този номер, така че много се радвам, че са изкарали най-после по-тъмен вариант, тъй като онези бяха доста светли и нито един не ми вършеше работа за лятото. Да, един мой любимец имаме, един глос, за който съм слушала супер добри отзиви, ето този на Essence, който е безцветен Volume Lip Lip Gloss Extreme Shine. Също ще го пробвам. Много добри отзиви съм чувала за този глос. Така че ще видим. И аз напоследък харесвам. И на този е хубавото е, че е безцветен и може да го комбинирате с всякакво червило отдолу. И последния продукт, който беше най-интересен за мен, вижте как оставих най-хубавото за накрая, е ето този Sun Lover бронзър на марката Catrice. Като цвета е Sun Kissed Bronze 010. Изглежда много хубав. Даже мисля, че и за него съм слушала някакви отзиви. Не съм много сигурна. Но определено исках сега за лятото нещо, което да е с блестящи частици. Нещо, което да е по-тъмно. И когато имам повече тен, да изглежда по-така лятно. Така че много се радвам за този продукт. Нямам търпение да го пробвам. Изглежда ми много добре. Ще споделя задължително отзиви в някое следващо видео или в Instagram за него. И така, просто ако искате да си спечелите нещо от тези неща, може да ме последвате в Instagram. Надявам се съвсем скоро да пусна такъв giveaway и да може да участвате, тъй като на мен не ми трябва толкова неща. И така, това беше за днешния влог, той не е днешен, но за седмичния влог. Надявам се да ви е бил интересен. Тази седмица имаше повече неща, които можех да ви покажа, на повече места, на които можех да ви заведа, така че смятам, че се получи готино. Ще се радвам, ако ви е харесало, да цъкнете лайк на видеото, да ми оставите коментар, както знаете, и ако искате да се абонирате за канала ми. Та, до следващата седмица. Надявам се следващата да снимам още някой влог. И така, благодаря, че останахте до края отново. Чао и целувки!